Здравейте! Стигаме и до ролята на пресата. Съответно, ролята на пресата каква е? Да добавя публикации и да добавя галерии, съответно. Ако иска да добави нова публикация, съответно пише а, човека, който изпълнява ролята на пресата, пише заглавие на публикацията, съответно за кой регион става въпрос самата публикация, за кой турнир. В момента няма създаден турнир, затова не излизат резултати. Съответно снимка на самата публикация и вече тук описание на самата публикация. Това е относно публикациите. Съответно галериите са по подобен начин. Име на галерията, съответно регион, за кой регион, за кой турнир става въпрос и съответно след като бъде въведен турнир, след като бъдат завършени N на брой мачове, когато бъде избран турнира, ще излизат и съответните приключени мачове и човека с роля на преса ще може да избере точно за кой мач са конкретните снимки, които ще сложи в сайта. Съответно, когато се гледа сайт се гледа от потребители, които гледат самия сайт без да са влезли в администраторския профил, и когато влязат в даден матч, съответно те ще виждат тази галерия, за който матч се е състоял съответно. Това нещо става точно от това меню тук. Но ще направя примерна такава галерия чак тогава, когато създам турнир примерно с два отбора, примерно ще създам турнир с мачове, ще имитираме съответно и ролята на делегата, но за сега да се спрем на ролята на пресата като цяло. Това е ролята на пресата, да пише статии и да добавя галерии. Съответно аз тук в момента автоматично пуснах една покана към този примерен потребител с роля на преса. Съответно аз потвърждавам и вече аз съм член към тази организация. Съответно ето тук излизат моите организации, понеже вече съм член, съответно последствие аз мога да се откажа от съответната организация, от тук става, но в случая сега аз няма да го правя, понеже ми трябва този профил за по-нататъчния процес на видеята. Съответно тук ще излизат моите публикации в пресата, тук ще излизат галериите, като те могат да се редактират по всяко време, да, това мисля да го направя в последващи видеа, вече когато се създадат подобен тип галерии и статии, но за сега е това. Съответно пак всеки една роля си има профил, вече когато е приета от администратора, единствените полета, които може да се променят към самия профил, това е телефонния номер, националността и съответно аватара на самия потребител. И това е за пресата. По-нататък ще има и допълнителни видеа към самата преса, точно за галериите и за публикациите. Благодаря.